Страхотно е! Не мога да повярвам, гърбът не ме боли и приятно е да те масажират. Упражненията действат. Супер! Коремни преси искате без усилие да изглеждате привлекателно? Време е за бърз резултат. Решението е APROCKET. Край на скучния фитнес. Лесно, забавно и ефективно правите упражнения и релаксирате. Класическите коремни преси са трудни, но тренировката с APROCKET има нови предимства. Сядате на APROCKET, отпускате се на облегалката и се накланяте назад. Съчетавате тонизиращите упражнения с релаксиращия масаж. Съвременният дизайн на APROCKET използва технология с пружини за оптимално и ефективно съпротивление. Съпротивлението на облегалката подпомага движенията, избутва ви напред и вече сте изправени. Специалните движения на APROCKET работят върху долните, средните, горните и страничните коремни мускули. Трите нива на съпротивление предлагат тренировка за всеки ден. Лесно и бързо регулирате избраната височина на мекия подглавник. Достатъчна е 5-минутна тренировка. Вие правите пилатес, а APROCKET осигурява опора на врата и гърба. Едновременно релаксирате и се упражнявате. APROCKET е уред за красиво, хармонично и привлекателно тяло. Сега тренирате и се наслаждавате на любимите упражнения пилатес. 5 минути всеки ден за оптимален резултат. APROCKET е стабилен, но много лек. Сгъва се бързо и е компактен. Не взема излишно място. Мускулите ми са добре очертани и релефни. Изпълнен съм с енергия. За 30 дни тренировки талията ми се стопи с 6 см и размерът на дрехите ми е 2 пъти по-малък. С APROCKET за 30 дни се разделих с 10 см от коремната си обиколка. В началото не вярвах, но резултатите говорят. Чувствам се прекрасно. С APROCKET получавате и подарък – система за хранене безкомпромисни към калориите. С APROCKET едновременно тренирате и масажирате тялото. Едно истинско удоволствие на разумна цена. Поръчайте сега и попитайте нашите консултанти за условията на разсрочено плащане. Ще ви информираме за стойността на доставката. Имате право да върнете продукта в срок от 7 работни дни.